Поред мен отиваме на нови избори. Това е нормалният край на един ненормален сговор. Тези хора ги събра страха и алчността. Облякоха този сговор в евроатлантически целофан, който вчера се скъса. Видяхте, че няма нищо евроатлантическо в такова поведение. Борисов се страхува за себе си и единственото, което иска, е да оцелее и да си запази кожата. Затова изгаря всичко наоколо. Унищожи ПП и ДБ. Изгаря собствената си група, парламентарна. Изгори Мария Габриел. Някой от ГЕРБ я наричаха царицата на шахматната му дъска. Оказа се, че е една пешка, която той движи и дори принуди да излъже. Това е неговата цел. Да не му се възстанови Барселона, гейчек, меджета, само да оцелее. ПП и ДБ направиха едно от най-големите предателства в модерната ни политическа история. Излъгаха онези хиляди, които бяхме на площадите и искахме истинска промяна. Няма как това нещо да свърши добре. И го казвам с абсолютно самочувствие, че ние от БСП имаме моралното политическо право да го кажем. Защото останахме единствените, които през тези години не се прегърнахме с мафията и се борихме с паралелната държава. С всички последици от това. Дали бой, пропаганда, всичко, което ни се случи. Да ползват от тази отсрочка, поне това чухме. До петък няма да се внесе състав и министър-председател за гласуване, за да се водят разговори. Ако ПП и ДБ отново клекнат след вчерашната им проява, това вече е дъното на човешкото достоинство и на политическия морал. Тези хора нямат вече морал да управляват след всичко, което си казаха и което си видя, че е истината. Самите те виждате, че признават, че става въпрос за битка за службите, за главния прокурор, за съдебната система. Нищо за политика, нищо за хората, нищо за икономика и за България. Да, с какво морално право претендират? Да, ПП и ДБ прегърнаха мафията, изпраха Борисов. Мария Габриел е лицето на мафията. Добре, красивото лице на мафията. Хайде да ги видя как ще седнат сега отново на разговори. Затова казвам, това е дъното. Водили ли сте някакви разговори с Продължаваме промяната, Демократична България за втория мандат? Не, никакви разговори, нито в досегашните им разговори сме участвали, нито пък за втори мандат. А вариант трети мандат? Не, този парламент е изчерпан. А избори... Лоялни партньори ли са ППДБ, ДБ в коалиция? Моля, отново може ли? А от дистанцията на времето лоялни партньори ли са ППДБ? Питаме, защото вие бяхте с тях в коалиция. Помним накрая как голяма част от негативите на управлението ви ги прехвърлиха на вас тогава. И си присвоиха, примерно, голямата и хубава социална програма, която ето сега не се случва. Щом БСП не е в управлението, няма социална програма, икономика няма. Сега, все пак да отговоря. Да, ще отговоря на всички. Да. Когато бяхме с ППДБ, имахме друга цел. Борбата с модела ГЕРБ, с паралелната държава, с задкулисието. Те изневериха на тази цел и се прегърнаха точно с тези, срещу които се борихме. Ние останахме принципни и последователни в линията, която и тогава сме имали, и сега имаме, и за бъдеще ще имаме. И днес чух самия Бойко Борисов обяви кой му е алтернативата. Той каза с БСП не. Значи всички са в кюпа, с БСП не. Ами то е ясно кой е алтернативата в момента на тази мафия и този сговор, който се състоя. БСП. Лошо, да. А пък и с това, което правят, вероятно ще отвратят още повече хора. Ако ви поканят ППДБ... Ниново, бихте ли се коалирали отново с ППДБ? Не, гадаем и не казваме такива неща преди да се състоят избори. Нека хората да се произнесат, защото социологията сочи едно. Слушаме коментарите от вчера, че ППДБ са загубили почти една трета от досегашните си избиратели. Може едни избори да ни изненадат. Нека да не подценяваме хората, които гледат и преценяват какво се случва. Кой е този, който не ги лъже? Коя партия е тази, която не ги лъже? И кои са тези, които употребиха гнева им за лично облагодетелство? Има един важен въпрос, който странно защо не го коментират. Дай го, ще го коментирам. Първо, този парламент след конституционните промени не е изчерпан. На същия този парламент, дори да се стигне до избори, ще трябва да избира служебно правителство. Къде в тази задача и в това уравнение се намира БСП? Не парламент. Точно парламента ще... Премиера, който ще избере президента, трябва да си посочи кабинет и, той трябва да бъде и президента избран, да го назначи с указ. Не, чуйте ме. И ако... Да,
Да, изчакайте ме. И ако президента не го назначи с указ по някаква причина, тогава влиза в парламента, за да бъде гласуван. Това са двете стъпки по новите конституционни промени. Така че ако се стигне до такъв вариант, президента е на ход. Благодарим. Госпожо Нинова, ако сега поканя ППДБ на разговори обаче за евентуална подкрепа, ще откликнете ли? Ще го обсъждаме с нашите органи и с нашите колеги, но ви казвам моето мнение от сега. Няма смисъл от тази агония. Тези хора до сега бяха прегърнати с мафията. Вчера малко проявиха характер. И изведнъж днес отново лазят. Ма дайте да продължим преговорите. Вчера се наричаха красиви лица на мафията, взаимно се обвиня. Защо това чудо да продължава? 9 месеца му се нагледахме. Още 9 ли? Може да откаже да назначи мафията и отиваме пак на варианта. И нека да не гадаем. Президента е на кота. Как ще коментирате част от изказването на Бойко Борисов, че когато станал въпрос за ротацията на НАП и на митниците, общо взето преговорите са провалили? Две институции, в които има много големи интереси. И НАП и митниците са основните агенции, които събират парите в държавата. Пак опираме до предишния ми отговор. Карат се за пари, за власт и за влияние. А че БСП и Възраждане са едно и също, как приемате? Това изказване да бъде? Не го приемаме. Добре. Като част от манипулациите му и внушенията му, на които е цар. Никаква ли опция за правителство в този парламент няма според вас? Не какво вие искате, а какво е реалистично да се случи? Според нас няма. Освен ако сега пак не се сглобят, което е агония за държавата, ще продължи още 9 месеца. Няма да се случи нищо, всеки ден пак ще гледате скандали и нищо добро за България. А вариант, госпожо Нинова, трети мандат в ДПС с подкрепата на ГЕРБ и ППДБ? Ми да си го мислят. Те да си го мислят. Нямаме отношение към това. Благодаря ви. Благодарим.